Системното недохранване е съвсем различно от пост. Да. Там вече говорим за изгладняване. Да. Смисля, че го споменах, когато в организма започват да липсват градивни елементи. Но има и нещо друго. Сигурно се случва, защото знам, че имаме още познати, нали, лекари, едно от друго знаеш, че много пъти сме общували с тебе. Знаеш, че системно недохранване страдат и пълните хора. Защото не е важно това, което сме погълнали, важно е това, което е стигнало до клетките. Когато нашите, примерно, храносмилателна система, тънки, дебели черва, те не са някаква тръба с отвори, примерно, или филтърчета, през която премина храната. Там тези властинки, там си има рецептори, там си има избирателно селективна, нали, селективност, кои вещества, в кои части на тялото се усвояват, защото те трябва да бъдат на някакъв, нали, след като контактуват с ензими, средата, сокови, панкреатични, едно друго, те на някакъв етап от този, ако вземем като конвейер, нали, от дъвченето до изхода, се появяват и съответно там се усвояват. И ако тия микроскопични власинки, те са примерно на квадратен милиметър по стената на тънкото черво, има 40 власинки на квадратен милиметър, а по власинките си има отделно власинки. Ако тия власинки, които примерно чрез тях става усвояването на определен витамин или микроелемент, са заплачени, те започват да в организма започва да се появява липса. До мозъка не достига сигнал, че организма е окей. До него достига сигнал от клетките, липсва ни храна. И човек пак почва да поема храна. И пак се появява сигнал. Окей, ти вкара нещо, обаче до мене нищо не стигна. И така, образно казано, дебелите хора са недохранени, защото клетките им са недохранени. А що са недохранени? Защото организма е затлачен.